Ние Мери имаме Влад. обект. Днеска голям късмет имаме обаче. Мери Значи Влад. много минимки. Хватам 54. Тези ще ги бием и отиваме на битката за Солмара. Да. Поддържате старата тактика. Абсолютно същата. И седмици, и мидиумки и горе. Топът Страйк Игъл държи базата, не Темеурт. Искам да кажа нещо, аз ще остана такова отзад на един следвол, ще запазя. Има много мидиумки, може да минат отзад. Няма лошо. Няма лошо. Направо ще затворя пробва. Дай да пестиш бе. Рио... Да, Рио отиде от там, да. Е хубаво и Гого от тук. Нали тук трябваше? Да, да, точно. Трябва да ги забавите, за да може и ние да ги фраснем и да ги убим. Иди ли да направи също... Иди ли ти, Ивил и Никола да направят същото плане като преди? Добре, ми. Тук е някакъв фирми. Те три двойка. И да отиде за момент. Сега ще застана на горимото място. Прей... Арти. Мидиумки от тук не виждам. Оп, слезли. Ей ги там иди. Не ме разчук. Зад. Отдолу ще има. Гого, спри да се, да се биеш с тях, аз ще мина. Хефе, движи човек. Ето им я тактиката. Първия, който пробие защитата, сега ще бъде сломпнат от мидиумки. Аз ще замина след секунда. Имам броени секунди останали. Микът живот. Мъртъв съм. Трак ми хвостни четворката. Саша, ма. От 2 кило. Е, къде е малса в града? О, патана. Толкова, аз излизам от битката да чакам дали някой от тях ще проговори. Добре, това наша дипломатическа мисъл. А защо не отговаряте да екип тета? Пиши ми на още някой. Хайде без патана. Кажи, че Рио Хазард ще им прати едно безплатно, или не, Радо, Радо. Ще им правят едно безплатно мили от Макдоналдс. Той го няма в момента роди, но... Ще се съгласи. Едно меню с играчка. Плачта. Ти я поизмеряха, беше. О, лец арти. Тя не е свет на артите. Дъни в камбаната. Умря. Обаче надупчих мауса. Леко го перна на 9%. Калиос на твоя на един хит. Само да мани чартилера да не се пияк тук. Калиосто ще умира при следващ удар от арта, толкова не ударите. Браво. Не мога на посока стрелям в нас. Оп. Праса покашвам. Разорахнихте.
Добре, добре. Ба, всички битки са като трябва направо. Не, Артфу не пада. Бихте ли ги? Ей, сега да, да. Два му останаха. Аз умрях ли за чест или така нещо? Рио, бе. Ура, ура, убий ми ги. Е, браво.